Мис Гретел, много ви благодаря, че се съгласихте на това интервю и благодаря за вашето изказване на КОП-16. Какво е вашето общо впечатление от събитието, имайки предвид, че днес е едва вторият ден? Това е изключително важна конференция на страните, защото тук говорим за бъдещето на планетата. А това означава, че говорим за нашето общо бъдеще. Имаше много инициативи от различни страни, които наистина искат да направят крачка напред и искат да постигнат състояние на планетата, където всички ние бихме могли да живеем и да просперираме. Затова за мен е много приятно да чуя, че различни страни по света поемат ангажименти. Ние в Международния съюз за опазване на природата призоваваме към всеобщо участие и призоваваме за оздравяване на планетата. Призоваваме страните към решителни действия, да действат бързо, защото наистина сме изправени пред огромен проблем. Това е предизвикателство, с което обикновените хора се сблъскват всеки ден. Това са последиците от климатичните промени. Последиците от загубата на биоразнообразието засягат всички нас и ние нагледно виждаме това чрез примери като наводнения, засушавания и пустиняване. Ние страдаме като хора, но тук видях надежда. Надежда, че страните ще се обединят, ще предприемат решителни действия, действително ще направят крачка напред и ще работят с хората, защото ангажирането на всички заинтересовани страни е жизнено необходимо. Много благодаря. Добре, че споменахте думата действие и когато започнем от КОП-28, 29, сега и на КОП-16, все по-често чуваме тези думи необходимост от действия. И президентът на КОП-16 също спомена, че е настъпило времето за действие и всички говорят за това. И виждам, че МСОП е основан през 1948 година и така изминали са вече 76 години. Благодаря за помощта. Тъй като сте застъпник за опазването на природата, също така за сътрудничеството между държавата и организациите на гражданското общество, бихте ли споделили своя опит? Как точно успяхте да изградите този диалог между държавните органи и гражданския сектор, така че да бъдат включени всички и въпросът да не се свеща само до президенти или големи организации, такива като ООН, а да се ангажират всички? Международният съюз за опазване на природата е уникална организация благодарение на нашето управление и структура. В нашия състав има държавни структури, правителства, но също така и обществени организации. Това е уникална организация, защото тя обединява идеите и ангажиментите на правителствата с действията на гражданското общество. Много от тези организации се занимават с опазване на природата. Така че днес ние сме 1400 членуващи организации и 17 000 експерти от цял свят. Това е уникално. Ние реализираме проекти по целия свят и работим с правителствата, за да изпълняват своите ангажименти. Това е изключително важно, защото ние няма да можем да направим планетата по-добро място за всички, ако не говорим за приобщаване. А когато говоря за приобщаване, имам предвид жените, момичетата, онези момичета, на които им се налага да изминават големи разстояния, за да си набавят чиста вода. Говоря за селските общности, които силно пострадаха от деградацията на земите. Говоря за фермерите, които ежедневно се сблъскват с сериозни проблеми при отглеждането на храни за хората, поради загубата на биоразнообразието и, разбира се, деградацията на земите. Затова, ако не включим в този процес тези фермери, тези жени, тези момичета, тези местни общности и коренни народи, които се опитват да оцелеят по целия свят, ще ни бъде изключително трудно да постигнем желаното състояние на планетата. Ето защо комбинацията от гласовете на гражданското общество и правителствата е това, което ще ни позволи да възстановим здравето на планетата, която ни е толкова нужна.
Много ми е приятно да виждам колко сте увлечена в това, което правите. Вярвам, че именно това ще стане движещата сила за действия, реални действия. И искам да ви попитам, какво мислите за технологията за атмосферните генератори за вода? Като си има предвид проблемите с водата, може би това е решението, което ще помогне за осигуряването на прясна питейна вода за уязвимите общности. Така че на хората да не им се налага да вървят на дълги разстояния или да използват леко замърсена вода. Какво мислите за извличането на вода от въздуха? Управлението на водните ресурси е необходимост. И мисля, че преди да говорим за нужните ни технологии, трябва да поговорим за управлението на водните ресурси, как можем по-добре да ги използваме и как можем да осигурим достъп до чиста вода за населението. Считам, че това е изключително важно. Технологиите, разбира се, ще ни помогнат. Разбира се, ние хората разработваме нови технологии, които надявам се ще помогнат на цялото общество. Хората трябва да имат достъп до тези технологии, да извличат полза от тях. А за това ни е необходимо обединение на усилията между частния сектор, правителствата и гражданското общество, защото няма да можем да постигнем много, ако технологиите не са достъпни за хората. Тези технологии трябва да носят полза на местно ниво. Считам, че това е изключително необходимо, така че определено технологиите могат да бъдат едно от решенията, но само ако се комбинират с ефективно управление на водните ресурси. Много ви благодаря. Може би бихте искали да отправите някакво пожелание към нашите зрители, жени, деца, всички, които може би в момента се борят с последиците от засушаването и климатичните промени. Какво бихте искали да кажете в заключение на нашия разговор на хората, които ни гледат? Бих искала да кажа на вашите зрители, не губете надежда, защото много хора тук наистина се стремят да подобрят живота на планетата и много от нас вярват, че това е възможно, защото е възможно. И абсолютно всеки трябва да внесе своята лепта в това обсъждане. Всеки може да направи много, за да подобри състоянието на планетата. Така че не губете надежда, бъдете решителни, действайте и вярвайте, че ние ще можем да излекуваме планетата. Много благодаря. Благодаря ви.